Айде, Марче, чао. Пиши утре 2 стека кренвирши, да не забравиш да ми донесеш сутринта. Айде, чао. Оле, пак тая продавачка. Здравейте! Кажете, Аз за едно сладоледче дойдох. о колко часа ми идиш? 7:30 е в момента. 7:30 била. Не видиш ли, че бия ключа и ще се заминавам? Пише, че затваряте в 8. Къде пише 8 ще затварям, бе? Къде пише 8, бе? 7:30 бия ключа и хич не ме интере, бе. Аз вече съм измила, нали? Трябва да си оправя стоката, нали? Трябва да оправя оборота. Ема, Ще се научите да идвате когато трябва да идвате. Не ми плащат достатъчно да стоя тук до 8. Кръга ми да те нема. Тъкмо съм измила аз. Ода. Няма да ходиш да ми шляпаш с мизерните си обувки, падава ръса теб да чиста. Нема как да стане. ама пише отворено и. Къде пише отворено, бе? Къде пише отворено? Сега ко пише? Затворено и. Айде да те нема. Винаги тая улучвам, бе. Ужас. Ко гледаш? Айди! Уляля! Какъв е този замък, бе? Аха, здрасти. Едно кафенце ще искам. Експресо, ако може, късо. И една минерална водичка, да. Ама това е ергенът. Ко? Той е ергеня ли? Какъв ерген, бе? Оле, мама, аз мисля, че си келнера, бе. Тъй като са те облякли, на той мязаш. Здравейте на всички, Ваня се казвам, на куция Иван. Накратко ми викат Ванчето. Няма да казвам от кое село съм, не, че може да има много любовчи. На колко години съм? Как така ще питате на колко години съм? Дама не се пита. О, боже, кой ви ги пише тези сценарии, бе? Ще закосвам тука. Оня ден ме страшнаха по улицата и ми викат нати 20 лева да участваш в едно предаване. И аз викам, не, пито платено, бе. Идвам, тук ми викат ерген ще избираш. Какъв ерген, бе? Аз мъж ще имам вкъщи. Ерген не ми трябва. 20 лева си 20 лева, бе. 2 тарелки кебабчета. Абе, ей, деца! Няма да бягате в коридора, не виждате ли, че съм мила? Ами ще паднете и ще се притрепите после, аз ще съм виновна, да? Няма да ви лежа в затвора. Вие часове нямате ли си? Сега ще ви кажа на учителките ви, да, и на директора ще кажа. Значи ви леличките тук за нищо ги нямате. Не съм чистачка, аз съм хигиенистка. Как не ви е срам, бе? Малко срамец нямате, малко срам. На това ли ви учат родителите ви? Ама госпожа Георгиева, кажете им нещо. Ами не, до сега съм мила. Няма едно и също място да ми е по 10 пъти. Не ми плащат достатъчно. Как не ви е срам, бе, деца? Здравейте, госпожо Иванова. Как сте? Приятен час. Абе, Георги! Абе, стига си бягал там, бе, и сега ще дойда. Хващай ме ти ми. Най-накрая да седна да изпуша една цигара и аз като хората. Я видим кой има във Фейсбука. Кажете! Здрасти, отворено ли е? Значи, човек не може изпуши една цигара от вас. Не може! Такива като теб винаги ще ми се появят от нищото. Баш като седна да пия кафе и да пуша цигара на обедната си почивка. Не видиш ли какво пише тук? В почивка съм. Ще изчака да си изпуша цигарата, да си изпиям кафето и ще те пусна вътре да си купуваш какво че си купуваш. Кой знае, и пак си ми дошъл с 50 лева да ти развалям за една дъвка. Ще чакаш. Чакай, Стевка, че тук един клиент дойде, ма. Айди, почне да се обада. Айди, влизай. 30 лева за чадър и шезлонг. Но те нормални ли са, бе? Абе, въобще... Я бега, я дай да намерим някъде друга да местенце. Много се ядосвам така. Ма я се ядосвам. Как българщина. Ще вдигнеш кръвна, мила, успокой се. Ходна зона. Тук бе, я гледай какво чистичко и хубаво. Гледай, някой си е забоварил по къщината. Ма те такава ни е цялата държава. Цялата. Ма то така. много пичема, дай служи очилата. Че ония ден диоптер ми вика моя лекар. Да, диоптер, ма. Аз съм жена на 30 и няколко. Виж какво, за мен е абсолютно безумие, че в 8 часа сутринта е такъв пек. Какво е това, бе? Ваша мандура, ма. Аз съм мандура ли, бе? Остай, ма, аз малко май вече ме фана този пек. Дай да Знаеш сядаме, какво? ма. Ами, тук много чистичко, я гледай. Някой друго водорасло, чакай.
сядай. Значи някой да дойде и да го почисти. Той тук има някакви чистачи такива на плашма. Георги, прибрах се! Бе, какво се случва тук, бе? Защо чиниите са още в мивката не са измити, бе? Георги, момченце, 5 минути ме няма вкъщи. 5 минути и къщата е кочина. Прилича на обор. Пълен с свине, кози, магарета и всичко друго. Ей, момченце, не мога да те оставя сам за 5 минути, бе, не мога. Веднагически да... мамо. Какво ама, бе? Какво ама? Фащай прахосмокачката и почвай да чистиш. Значи, не храни майко. Хващай прахосмокачката и всичко да е изчистено перфектно. Айде! Няма да се занимавам с теб. 5 минути, бе. 5 минути ма няма, бе. Каните и срам, бе. Същия като баща си. Сашко, сега ще звъна на мама да попитам дали мога да спя във вас. Ало, мамо? Ало, кажи бе, Георги. Мога ли да остана тази вечер да спя в Сашко? Бе, къде ще ми спиша хората по никой време, бе? Ти къща нямаш ли си, бе? Колко пъти съм ти казала да не ми спиш по хората? Ей, значи като бездомник си. Ама моля ти Бе, какво ми се молиш, бе? Я да не ми се молиш, бе? Ей, след малко да си се прибрал. До 5 минути не си ли тука? Заключвам вратата и те оставям навънка да спиш. Ще ми спиш в хората. Ей, не храни майко, същия като баща си. Айде! Добре, чао. Мама не ми дава. Следващия да влиза. Но Георги, това ти ли си, бе? Мечти, не идва ли при мене преди 1-2 седмици? Какво правиш тук пак в моя кабинет? Аз сам с теб ли ще се занимавам? Казвай, какво има този път? Вчера станало ти лошо, те ли? Защо не дойда вчера, ми идваш днеска след дъжд качулка? Дай да те преслушам. Дишай, издишай. Завърти си главата настрани, дишаш ми във врата. Дишай. Ма нищо ти нямаш хрипове, нямаш нищо, не чувам. Какво да те правя? Значи ти ония ден започна училище и вече първа китка си тук да ми искаш бележки. Кой знае колко входни нива имаш, и ми се скатаваш тук. Какво да те правя? Утре ще останеш, ще дойдеш при мене да те проверя и ще напиша бележка утре, Айде заминавай, казвай на следващия да влиза. Следващия! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Някой има ли вейп? Вейп да има някой. Мамо, яма снимай, ама отдалече да се вижда всичко. Татуса да се вижда, татуса. И чантата ми. Оле, десо, Айде, 1, 2, 3. Оле, десо, много си яка, Отде взе тая рока? От Стара Загора. 2500. Нямам търпение вече да се разбием в Калояновата крепост. Яс. 1, 2. Скота караха. БМВ-та. Знаех си, аз с аудито. Какво ще кажеш за роклята? Много яка. С екстеншъни съм, да. Не си личи изобщо, нали? Хич. Да, айде се снимаме. Госпожо, идвайте се снимаме! Айде, ко се правите, бе? Айде всички, идвайте се снимаме. Добро утро, ученици! Сядайте! Днес... Ойде! Майко Господи! Някой да ми помогне! Така, днеска ще учим нова песен. Готови ли сте? Да. По моя команда. 3 и... На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. С прополис, бяла ръжа и с мед, избирам теб, Мария Мед. Браво, бе, ученици! Много добре се представихте днеска. Много ми хареса. Пише на всички по 1 тройка. Айде пак отново всички! Арам сам, арам сам, о голи, рам сам, арам сам, о голи, рам сам. Ole, hello dear. Здравейте. How are you today? Мани то разбирам, ко ще искаш? Asparagus имате ли?
Който и аспарагус, бе? Абе, аспарагус, бе, аспарагус. Ама, госпожа, тук имаме кибапчета, кифтета, кърначета. Ама такова нещо немаме. Как така нямате? Окей. Тогава ще искам carrots. Какъв карот, ама? Ма, Пенки, ела да се оправиш тази жена, че не мога вече, ма. Отивам да пуша една цигара, че нервите ма фана. Каруца искала, ма. Каква каруца? Тук каруца немаме. Те на село. Good morning, students. Sit down, please. Hello. За тези, които са нови in the class, my name is Mrs. Nikolaeva. Nice to meet you. Виждам, че имаме one new ученик. What's your name, my dear? Ivan? No, Ivan. Ivan. My class only in English. Без Bulgarian реч, моля. Днеска си Ivan в моя клас, okay? Така, много съм very happy, че отново сме тук в нашата уникална school и нямам търпение да чуя как сте си прекарали in the summer vacation. Окей, Ivan. Кой иска да разкаже за summer vacation си? Georgie! Айде, Georgie, давай! Айде, Georgie, come on! Good morning, students. Sit down, please, sit down. Today, ще изпитвам, and I don't want to чувам Bulgarian реч. Only in English реч ми отговаряте, okay? Иначе ще има two, двойки. Thank you. Are you ready? Okay, number. Ivan, do you speak English? Какво? No, Ivan, казах only in English реч. Имаш two от мен, съжалявам. Anastasia, same question. Може ли да повторите? No, казах in English only. Two. Georgie, do you speak English? Yes I do. Разгеле. Bravo, Georgie, congratulations. Well then, имаш three. Bravo.